2005 година в Пловдив. Ежегодно събитие от тогава, Нощта на музеите и галериите става емблематична за културните събития в България с широка културна програма. Голяма посещаемост, привличането на млада аудитория и положителният заряд и организация. Нощта в Пловдив е еталон за платформа на нови идеи и принципи. През 8-те години на провеждане на събитието се спазват разделението на програмата в 3 направления – музеи и галерии, култура и клуб, град и публични пространства. Нощта на музеите и галериите Пловдив е едно емблематично събитие за нашия град. Така, скъпи приятели, нека така първите ми думи да бъдат една благодарност към моите колеги Вили, Нина, Маги, Стоян и Краси, разбира се, от ресторант Питието на Орфей, които направиха възможно тази вечершното събитие. Искам да благодаря и на младите студенти, които така останаха съпричастни и постоянни в тези изложби. Също така и на художника Матей Матеев, който е техен гуру и който също ги мотивира, за да вземат участие и да се изявяват на тази сцена. Искам да поканя Дарина, която да представи своите колеги и техните творби. Казвам се Дарина Илиева. Аз и моите колеги участваме за пореден път в Нощта на музеите в Тракийски стан. Ние познаваме перфектно този двор и благодарим за гостоприемството, което ни оказват неговите собственици. Ние като млади автори имаме нужда от ценната изява. Ще започна с представянето на моите колеги. Белю Хаджиев. Неговите работи са срещу мен на колоната. Него все още го няма. Дарина Илиева, това съм аз. Сухите пастели, които... Тези са на Белю срещу мен. Моите са сухите пастели за прозорци. Диляна Димитрова, която седи срещу мен. Диана Панайотова, която все още липсва. Нейна работа на грещата в ъгъла. Димитър Механджийски, Елеонора Маринова, Осман Юсимов, който е при нас. Таня Павлов и Цвятко Йовчев, които също очакваме. Избрахме си тази нощ на музеите да подходим към нея с нещо съвсем лично към самия двор. Имаме тема, която работихме последната седмица, специално за Нощта на музеите. Тя се нарича Нищо общо и наши обекти на изложбата, които работим, са риба и обувка. Те помежду си нямат абсолютно нищо общо, но ние с нашето творческо мислене ги пречупихме и от тях създадохме една картина. Желая ви приятна вечер и приятни мигове в Тракийски стан. На здраве!